Здравейте отново! Идваме сутрин да проверим резултата от снощното залагане и както виждате и двата уреда са сработили без заряд, както ги сложихме. Ето го първия. Виждате как картицата е започнала да бута и уреда веднага е сработил. Ето го и втория. И тук имаме сработване. Ето. Избутала е пръста, даже ударила много стабилно в челника на устройството. И то е сработил. Значи, ако имахме заряд, ще има две жертви. Абсолютно гарантирано ви го казвам. Защото самото бутане на пръст не пречи по никакъв начин на ударната вълна от устройството. Това е за сега. Здравейте всички! Ще се опитам да покажа моя опит по залагането на устройството Гръм за унищожаване на картици. Тъй като значително по-малко информация има по този въпрос и за това ще се радвам, ако съм полезен, макар и с малко. Виждате, ситуацията тук е бедствена. Най-вероятно има повече от една, две, може би три картици в рамките на 10 на 15 квадратни метра. Ще ви покажа как аз залагам устройството в такива случаи и съответно какви според мен са важните неща, които трябва да се знаят. Първо искам да кажа, че устройствата и двете, които ще заложа тази вечер, са без патрони, тъй като тук картиците не пречат на абсолютно никой, далече сме от всякакви градини, ворове и така нататък и е безсмислено да ги убиваме. Затова ще го направим единствено с цел демонстрация. Насочвам се към най-прясната картичина, която е буквално може би на ден от днес. Като аз по принцип, за да нанасяме минимално щети на моравата, събирам пръста, която после мога да използвам за да си попълна дупката след края на процедурата или за цветя, сакси и така нататък. Тя между другото е много хубава. Събираме излишната пръст с цел да откриеме входа на картичината. Тук тръбата е малко висока и пречи, ама ще се справим. Входа на картичината обикновено е в центъра на купката или малко в страни. Ето го входа. Сега, това, което е много важно според мен и което успях да разбера с много опити, е, че трябва да откриеме на къде върви самия тунел. Това е много важно, защото после има огромно значение за това как ще се заложи самото устройство. За да се намери на къде върви тунела, аз съм си пригодил, отрязал съм едно парче от тези пружини, с които се отпушват канали, защото с тях е много лесно, но това може да се направи с тънка пръчка или железо, няма значение. Просто да се види на къде върви канал. Разкриваме входа на картичината
и проверяваме, че канала върви нагоре вляво. Когато канала върви странично, както е в случая, е желателно устройството да го заложиме максимално високо. Ето виждате, канала върви вляво, защото това е изключително важно според мене. Имах 3-4 на празни сработвания. Когато картицата бута отстрани пръст, тя често запушва ударника на устройството отпред. То не може да сработва, а дори и да сработи, то няма да удари фронтално в картицата някъде настрани. Затова, по мои наблюдения, устройството трябва да се дигне максимално високо, когато тунела е страничен, за да може, когато последните сантиметри картицата започне да надига пръст, тя да дойде фронтално срещу устройството. След като намерихме на къде е тунела, на коя посока е, желателно е да разровим още малко, да го разширим, за да стане по-широк от самото устройство, така че да влиза въздух. Това също е много важно. И след това, благодарение на стойките, които Влади ни направил, и аз си направих една самоделна, монтираме устройството много лесно, буквално за секунди. Ето е стойката, какво представлява. Насочваме устройството към тунела и го монтираме възможно най-високо. Ето това се получава. По този начин хем имаме въздух, който влиза през хода на картичината и кара картицата да го запуши. Хем сме сигурни, че когато започне да рие нагоре, тя рано или късно ще удари в самото устройство. Така зареждаме устройството и сме готови. По същия начин ще монтирам и на другата картичина в съседство по-пресна, като се надяваме устройствата да сработят, естествено без да има последствия за самото животно. Това е за сега.